Да, ми знімаємо саму. А, на твоє навко. Не будь знати ми тоа, ні? Я, ел ти го снимай, защото аз не знам как с това се снима. Ела бе. Ел го снимай. Само натискаш средното. Така? Да. А колко голямо? Значи това не знам как да го извадим. Трябваш так. Натисна, виж так. Ай сега ще се. Не знам дали съм хуни от нас. Нас съм се свикнал. Чакай малко. Е, не може, не може и двамата да са. Чакай сега аз да ви снимам. После малко по-назад. А, чакай сега. Че викаш тази по-големата е моята не е там. Чакай сега. Така, готово. Двамата ви снимах с двата. Добре. Хубаво стана. Да, е така ги хвани. И хванеш бе, хвани. А така, те така, и другия така. Може малко повече. Снимка и шарана може го... Готово. Аре, спускай. Оп, нещо настъпих. Чак. Дръж. Чакай да те снимам. Хубаво и тогава ще го пусна. Дръж си тега. Да не. Ай, че го пусна в джоба. Чакай. Спускай. Ай. Снимам. Ааа, как ги шага. Ще има да се рада. Да стане два пъти по-голем и пак ще го ловим.